Чакай малко, чакай. И тук сме пак. Свършиме времето за това. За клипа де 10 минути. Е тук. Сега кое да ви покажа. Лапшоп. Сървъра си има хора ежедневно, дори сутринта понякога. Някъде не може да влезе. Лапшоп. Шопа е малко така, малко безполезен, така да кажа. Да, бе. Там чакай ти мода. Sky Event. Песиме да ви покажа. Какво ли си? Аз сме с крас. Някой затвори. Не знам кой. Ой, ще добавя читачи. Росеп Коля, знаете ли кой е? Чакай, ще го добавя този пич. Кой? Росене, где си е? Това е баща ми, но какво е? Аз викам, че то кнуги. Много си просто, те му имаш скайпа, бе. На кой бе? Не, той е. Чакай малко, сега кой говори тук? Не, няма му го е. Донато, тук има само донато за сега, ще има и други рангове, само и аз не ги знам. Писал. Ако искате да правите, ето такива команди имате. Имате Kit User, Donator, PvP, Kitos, на този Skype, на текст ТХТ пълца, number 1940, 16, цена 2,40. Това да го отстреля, бе. Тя съм непрекъснат. Лап, сега да ви покажа Лап Nether. Добър. Каква е тази награда? О, това е хайпер. Тук не е PvP. Само деца, той се прави на голямата работа, че му има PvP, ама не може. Само дете с хак. Всеки знае. Другия път. То тук е нищо. Сега да ви кажа. Да, ако искате. Сам че не съм се пуснал, програмата не сняма. Лап Skyblock. Той беше с хак, ма се отказа, защото в един сервер го баннах. Сега го трябва да си го включи. Да, аз съм с Хари. Бъгна ми. Така. Тук е... Върви, доза. Не. Тук нещо е бъгнато. Не е бъгнато, просто тук са сетнали. Виж кой е тук, бе, малко дуб. Чак го кила, искам да го кила. Надейства, че кой иска, че е Тук... Лес инфовоказ, лес... Да видите какво ни трябва да правите. Лес. Това е, дами и господа. Чакайте. Пак още съм гладен. Тук някакъв тапана е сложил това. Четвърта. Сега часът е, тук показва и часа. Само дето и 41 премини. Някой има би. Това е хайпер. Майко, нямам лекчета. Той няма лекчета, но обаче на мен ми лаги много. Майко, fucking! It's not fuck up. Макс. Имам стрелка да я пейбе. Там надолу и да му мъсен. Кой ще ма цели с целили, бе? Не може ме оцели. Fucking! На колко сърца си, моето момче? Ела тука, не дей бяга, чит. Човек ще ме вижда в клипа и му. Добре, моля Що? Той е един приятел. Левна. Няма го чакам да жойни. Ме ма мързи. Джон справо ще напита. Той ми избяга. Кое? Да видим някой на лапи випи. Че ме се... Кой играе League of Legends?
Да ви питам. Никой. Само да зареди. Ще ме бъгва. Бъгва ми. Аз. Уа, PvP няма ни никой. Спал. Да видим на спална. Да килва някой. С крака. Никой. Съм го казал. Защото не свърши време. Не ми е свършило времето. А не бе. Някакъв даймонд. А Данада? На спална ли си? Какъв е то даймонд там? Не ми заходи, че му прибие сигурно. Че ми е лаги. И то яката. Пак да видя някой лап, да ви покажа ли? Не знам. Лапшоп, лапджъмп. Това е странно. Прави ми се още нещо, но аз не знам ко. Тъпа Данада. Ами също е по-на паузата, който... Той веднага ми прие. Тихо. Не вече си само папа. Тя теория съм си ги изкарвал сам. Само тя деца 15 дама. Какви са тия, бе? Данада? Лева има, ще бием един. Кнуги, Максим, и аз бием един. Убих го със сигурност. Той не обяга. Яска дойда и гледай какво става. Яска, дойда. Кой е то? Кажи ми как се казва. Този ли е? То како е? Охо, 4 срещу 1. То му се... Трябва ни още един, то не обяга. Тук някакви теми не ми трябват. Къде отиди то? Какъв е то спирито, хора? Аз не мога да не стигна. Вие петима срещу един и може го убием. Този Максим е тръгна с такова, с флай. Той Донато има флай. Човек, аз се отказвам, не мога ви настигна. Човек, като го убиете ми кажете. Не, ще погоня още малко, да има какво да правя. Ще катастрофирам тук, колкото ми лаги, взема да съблъснах някой дърво, не, че не съм съблъскал. Хайпер БГ влиза. Лаги като за световно. Не, аз ги изгубих. Да приеми. Чакай, не мога. Не, само напишите пак е пътя. Чакай, май ви виждам. Какъв е то? Това е добата. Добата, че ме мързи. Нали сте телефон в... Тъпа, Максиме. Не ми трябва Максим. Той няма да ме приеми. Толкова много ми лаги, че направо. Тъпа, Максиме. Не, се получавам до това. Тъпа, Максиме. Макс. Левна. Левна и умря. Така, на празно бягах. Не! Кнуги ще му уби. Кнуги. Тъпа. Долата. Да не тъп. Те ще му убият. Всички ти също тебе ли? Не, Кнуги. Кнуги му уби. Кнуги. Той Максим го почна. И аз, бат Георги, идвам. Кнуги, лапай, батко. Не съм си взял лега. Аз не знам срещу кой да съм бяла. Кнуги, не губи. Гледам умърсен. Бих го. Като за световно и му взех главата. Не, на спик да хират му взех. Да, не го бил, идиом. Не бе, чакай. Кой да бия? Човек, за колко бити, бе? Кой да бияме? Що бити добата? Кой е добата? Добата. Добата да не е Феликс М14. Не, бе.